Здравейте, приятели, аз съм Ейхан Фая. Хората поръчват всевъзможни неща от интернет, но от обикновеният интернет, а не от Dark Web. А какво е Dark Web? Предполагам, някои от вас знаят, а други не. В този видеоклип ще ви представя истории на хора, които са поръчали мистериозни кутии от Dark Web и да ви кажа честно, са били малко разочаровани. Клипът е много интересен. За да не изпускате моите следващи видеоклипове, не забравяйте да се абонирате за моят канал с Scambank. И сега ви желая приятно гледане, приятели. Много хора обичат да поръчват пратки и да ги разопаковат на камера. Това могат да бъдат както китайски телефони, така и различни ненужни неща. Тези хора са записали видео как отварят мистериозни кутии от неизвестни и подозрителни сайтове. Това, което откриват в тези пощенски кутии, може да бъде потенциално опасно не само за психиката, но и за здравето. Моят съвет към вас е да не поръчвате пратки от непознати и подозрителни сайтове, защото това, което можете да откриете в кутията, може да ви докара до шокиращо състояние. Преди началото на видеото не забравяйте да напишете в коментарите вашите предположения, какво може да има вътре в тези зловещи кутии. Джозеф Уинтър отваря странен пакет, който е поръчал от подозрителен сайт, някъде от Индонезия. В пратката той намира две наистина страшни кукли. Той също така намира здраво очукан чук, който изглежда сякаш вчера са забивали пирони с него и се надяваме да е използван по предназначение. Но най-лошото и страшно нещо, което той открива, се крие в една прозрачна торба и това е отвертка, коса на жена и някаква странна течност, която е миришала ужасно. Джозеф се е обадил на полицията, но не е известно какво са открили. Може би е тайна, понеже автора не споделя. Момиче на име Тайджа е намерила малка пратка в своята пощенска кутия, не знаейки кой е поставил там и не знаейки какво има вътре в нея. Имало е нещо подобно на хирургичен инструмент с странни маркировки. Даже не знам какво означава това. Също не е известно за какви цели се е използвало. Най-странното е, че оставя зелени петна по ръкавиците. Тайджа се е надявала да не е нещо силно токсично. Тя сменя ръкавиците си и минава към следващият обект. Наподобява на шило. Накрайникът ти е отцветен с нещо червено. Надявам се, не е това, за което си мисля. Въпрос: защо някой тайно е оставил тази пратка в пощенската кутия на Тайджа, скривал е уликите и е заплашвал с подобни инструменти? Робърт и Ден са чакали този пакет в продължение на 2 седмици. Поръчали са го от подозрителен сайт, който е имал много лоши отзиви. Успели да изчакат пратката, нервничайки отварят пратката. Първото нещо, което забелязват, това е странни петна от вътрешната страна на кутията, последвано от остра миризма, която веднага се е разпространила из цялата стая. Те слагат ръкавици и продължават да разопаковат. Под някаква обвивка намират две ръкописни писма. На едното писмо се повтаря думата "извинете", а на другото писмо е написано само думата "шинигами". Потърсих в интернет и открих значението на думата. Това е свръхестествено чудовище от японският фолклор, което олицетворява смъртта. Те са намерили много странни неща, за които няма обяснение. Най-зловещата находка се е оказало скрити послания в самото писмо. Те са започнали да светят с ултравиолетова светлина и там е било написано "спри се, докато можеш". Те не са се вслушвали в предупреждението и са продължили, докато накрая намират пакет с нещо изгнило отвътре. Двама американеца получават колет от Европа и първоначално се слагат гумени ръкавици за всеки случай и започват да разопаковат кутията на обществено място. Първото нещо, което са намерили, е религиозно колие в много добро състояние. След това те са открили стари снимки, които са били много зловещи. Те изобразяват неизвестни деца, задраскани с Хикс. Възможно е този маняк да ги е наблюдавал. Те са намерили неизвестно устройство и не са знаели как да го ползват. Ако вие знаете, можете долу в коментарите да споделите вашето мнение. След това намират детска кукла, натъпкана в буркан, покрит с червена боя. Вътре в главата на куклата е имало ключ, който е трябвало да отвори това съндъче. В съндъка са открили 2 мъртви паяка и 3 човешки зъба. Тази сладка двойка е решила да рискува и да провери какво обитателите на тъмната страна на интернет могат да поставят в Mystery Box. Освен детските вещи
имаше странен мобилен телефон и празни бутилки от шампанско. В един момент те откриват чанта от кожа на крокодил. В чантата те са открили две ръчно изработени кукли, от които са идвали отвратителни миризми и са изглеждали, меко казано, странни. При по-внимателно разглеждане се е оказало, че в една от куклите е скрита човешка коса, а при другата окървавен зъб. Вероятно тези кукли могат да бъдат приписани към ритуала Вудо. Това е традиционна африканска религия. В Вудо вярва, че при правилно извършен ритуал магиосника може да премести всеки човек в тялото на друг. Освен това, свещениците са знаели много методи за подчиняване на ума и всякакви проклятия, за да изпълняват повече Вудо ритуали. Магиосниците използват кръв, жертвите могат да бъдат именно млади хора, но в крайна сметка за какво наистина се ползват тези кукли, едва ли някой ден ще узнаем. Фантазиите на продавачите в Dark Web на мистериозни кутии понякога плаши със своята изтънченост. Разбира се, в това куфарче би могло да се скрие нещо по-страшно, но кой би си помислил, че ще има някакво подобие на ултар? Съгласете се, това по-скоро прилича на някакъв филм на ужасите. Те намират разпънат кръст, разкъсана снимка, вилица, изсушени хлебарки, странни семена и един американски долар. Ако някой от вас успее да свържи тези елементи и да разгадае какво е искал да каже продавачът, нека да сподели долу в коментарите. Джуд Сомир, още един влогър, който е решил да купи пратка Mystery Box от неизвестен продавач. Той споделя, че повече от всичко се страхува в кутията да няма бомба. Но да, за щастие е нямало бомба, но е имало нещо много по-страшно. Това нещо Джуд така и не успя да разгадае какво е. По негови думи е миришило отвратително. Пратката е била опакована в полиетилен и е била много мека. Джуд е попитал своите последователи за мнение, понеже сам не е успял да разбере. Едната част от зрителите са твърдяли, че продавачът е убил някой. На тази мисъл са стигнали след като са видели отвертка с кръв. Следователно това е или някаква мръсотия, или някакъв орган от местопрестъплението. А другата група от хора са били скептично настроени и са твърдели, че ако тази пратка наистина е била купена, а не нарочно създадена от самият влогър, то тогава в полиетилена е нормално да има мръсотия и опасни бактерии. Човекът е получил череп, на който са били залепени косми. Черепът не е истински, най-вероятно е ефтин сувенир, но това изглежда много страшно. Очните кухини на черепа са намазани с парафин, който предава още по-голям страх на автора. Какво е искал да намекне продавача с този череп е загадка. Съдържанието в този съндък ще ви накара да настръхнете, понеже изглеждат много зловещо. Счупените ръце и крака на куклите кара автора да започне да се плаши още повече. Дори героят Вазовски от чудовищна корпорация е обрисуван с червена боя и изглежда така, сякаш той е убил някой от своите предишни собственици. В дъното на съндъка е имало ножове за всеки вкус. Мисля, че това е чудесно допълнение към детските играчки. В тази кутия, купена от автора за 10 000 долара, е имало странна бутилка, в която е имало някаква течност, напомняща на кръв. Според влогъра е миришило отвратително. Потребителите в YouTube са отбелязали, че това няма как да е кръв, защото до времето на доставката тя вече е трябвало да потъмнее. А вие как мислите, приятели? Какво е това? Долу в коментарите споделите вашето мнение. Във всеки случай не си струва да забравяте, че поръчките в тъмната мрежа са истинска игра с огъня. Никой не знае със сигурност кой ще е подателят, продавачът на пратките и с каква награда ще реши да възнагради доверчивият купувач. Както виждате, поръчвайки от тъмната мрежа, макар и забавни, в същото време може да има и доста опасни и скъпи продукти. Изпращачът може просто да сложи всичките си ненужни стоки и да ви го изпрати за голяма сума. Освен това, никой не знае какво се върти в главата на продавача. Хората сме малко странни същества. Когато на един човек кажеш не го прави, той го прави. А когато му кажеш прави, той не го прави. Отново ви повтарям, приятели, не си рискувайте живота и финансите в Dark Web. И ви съветвам да не влизате в Dark Web. Живейте си спокоен живот, имате си приятели, не си струва да си натоварвате живота излишно. Но ако в крайна сметка сте решили да влезете в Dark Web и наистина вашето любопитство няма край, то тогава се запитайте един въпрос преди влизане в Dark Web. Какво искам да постигна? Какво искам да направя? Какво искам да взема от този сайт? Но почти сигурно е, че вашите данни ще са в ръцете на някой хакер. Може би не днес, може би не след седмица, след месец, след година, но рано или късно, повярвайте ми, вашите лични данни ще са в ръцете на някой си. Приятели, пазете се,
и се обичайте и ценете живота си. Аз бях Айханин Фая. Не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, да поставите един лайк на този видеоклип, един коментар и едно споделяне. Ще съм ви 3 пъти, 4 пъти, даже 6 пъти благодарен. Чао, приятели! И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели! И до скоро!